Вече се изтърди. Бабо Райна, здравей! Ай, майко! Адама! Чакай сега, че с камерата не може да... Идваш да гласуваш ли? Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе, мама, ще кажем да се маха Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми, за какво гласуваш днес? Какво искаш да се промени? Е, мога добре, знаете. Няма да... Кажи, да. Кажи, не. Улици, Защото, ама, ако да ти кажем, не съм забутан, с около 31 живее. Таш трете, кърката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения пана, от собственник ми, то всичко знаят. И имаше крави, продаде, остиш. Кажи ми, за каква промяна искаш да се гласува? Седем. Бе, не седем, това е предизборна бита. Спри се и ми кажи, бе, че жена. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисти улици, фикрет се пече за избрая за номер. Чакайде, 12 милиард пари, яла виж нашата сокола. А до зад бокла хвърлят. А пред генеко става, копае него, взима първи проститутката, апартамент, това на никой не гледи. Човек ето Кузмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклук. И що и с мене? Яшар Исмаил Ахмедов траба. Не е да бъде Асанов, Асана жената моя Лели. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче на момиче. Кой ги храни? Ха? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия е... Моята три... Чакай, на кой е Тодор Живков името? Малко на Герги, това Тошкото. Тодор Живков името най-малко има си, не всички знае. Е, ти комунистка ли си? Ето, не е малък, ма. 371 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Е, какво, дали името взема, не е взема верата, всички български. Мина не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Па на третия етаж пенсионер. Баба Райна коя? Райна, баба Райна, Райна Асенова Рангелова. Добре, Райна. Е, всички, ма, бързо дей телефона мене. Да ти давам ли? За какво ми е? Да, знаете, кой е спустел съм? Ако не ще, ама Румен Петков, не го познавам да прибере. Знаеш ли политиците в Пловдив? Аз политиката не е, разбирам политика, защо ще ми бутат от собственик место едно Петро парче? Как кълни 7 пъти? Осмия път турна него Енвера на социалната гържи, как кълни не може да почва. Славчо не знае, че ще стане. И 27, 15 август, отиде пред парламента. Или? Да. Телефоните мене. Сега, какво прави пред парламента ти? Отиде за парламента, защото бутен съм. Защото главка, гараш, моята кърка, да видиш, всички знае. Сега, като си недоволна, можеш ли да отидеш пак пред парламента? Ще отивам. Какво ще правиш там? Не, аз съм знам какво да кажа. Ще кажа моята работа, защото кога спаса Валенте, всички да кажа, двама души додели оттам. Защото лавката заспане... Сега става лавка, кажи ми какво ще правиш пред парламента. Ще отивам, защото ток не съм слагал, мога кредит. Солията от тока махна и 26 или 7 месец, али? Коя апартамент живееше, тока на мъжа ми ем плащах, ми не сочете. Всичко знам кой какво прави. На колко години си ти? 69 почна.